Вектор БГ. И ето, че отново сме в Clash of Clans. Да видим. What? Again later. Защо, бе? To again later. To again later. Fuck. Май бъгна. Ще го пусна. Бакфейс, sorry. Тук що направих към 3 клипа, мисля, че на един път. Не съм събрана днес. Ще направя този и още един на някоя нова игра, сигурно. И това ще бъде за този ден. И той ще го сложа. Готово. Ето, че влезнахме. Еликсир сторинджите са на 7 лева, ще това е макса. Не е макса. След 17 часа. Аз кога го пуснах това, бе? Да, утре май трябва да стане. Нека да атакуваме 80 на 34, много трудно биха, не. Много трудно ще не такова. Ще не настигнат, много трудно ще не се настигнат, защото, както виждате, този го взех. Мисля, че този. Този са го взели. И този са го взели. Този не са. Не знам да знам. Аз ще нападна и той. Добре, той е. Не, някой с... Където не са го били. Където никой не го е нападал. Не. Този. Не, окей. Този ще бъде. Атаквам го. И да започваме. Първо. Най-важното. Проверявате дали има нещо в Клан Кастъл. И сега. Пускате 3. Добре, няма значение, тук оставам. Ето. Сега гигантите се разделят. Гиганти на макс левел, някой ми е донейтно и за това да ми благодаря. Ето. Супер, взех ми танка. Вот отидоха до там, после се върнаха. Билдър майк, къде е далеч? О, добре, че отидаха арчерки на там. Сега идвам аз. Хора, върнах се. Малко си... Не, нека да към един час работа да свърша. Но си буснах и тези тук бараките. За един диамант, един час. Супер школа. Супер скло.
Супер. С какво? Съединете го, майко. Естествено зубени батки, бе. Ето го. То откъде и да влезе, сега ще ми загубят вече. Ето тук. Това. Сега нападаме и за злато, и за еликсир. Танхал 4 би трябвало да го бием. Чакайте малко. Не Танхал 5, извинявам се. Мисля, че няма да мога да го победя. Но си взех убилно... Не, няма да мога да го... Два клиента, дори няма да мога да стигна до това. Добра база си е направил Танхал 5. Супер даже. Браво на него. Но хубаво, че взех голд и елексира. Радвам се на това. Ничайно му взех купи. Беше 23 голд, 23 или 28 беше елексира. Добре, правиме така. Ето по 12 000 елексира. Ние се го бихме, даже сме напред и назад в купи. Да, това е fucking shit. Това ми се наби в главата нещо, не знам защо, но както и да е. Сега ще се опитам да направя някаква база. Да. Е така слагате Танхала. Слагате това така. Това така. Арчер. Не? Що не? Не. О, не е правилно, ето така е правилно. Слагам едно така. Нещо няма да е тъй. Е така. И тук не, тук ще е мортара. Ето ще е мортара. Тук сега ще сложим така. Така. Къде е другата глава? Год. Стори друг няма. И сега тук слагате един Fire Defense. Air Defense. Фак, не искам да го... Але. Добре, хубаво се получи за тя. Сега нека да се оградите. Ето да оградите. Нека да обградиме. Оградка. Нека изпълним голд. Най-малката оградка за сега. Така. И стават ни 25 оградки. 27 оградки. Супер какво! Някога се оплача. Защото правим така. Другото така. Ще не стигнете за ограждане. Сега нека сложи тук еликсир. Тук голд. Тук голд. Там еликсир. И да нека да го оградим. Мисля, че няма да ми стигне. Убеден съм, че няма да ми стигне. Да, преубеден съм. Там какво се нарича? Убеден съм, неубеден, преубеден.
Даже ни остават, вижте. 3 обратки. Тук правим е така. Готово. А сега нека да сложим тук едно, защото за сега това не е много важно и не искам да го губя. Така, сега идвам. Здравейте хора, пак съм аз. Ето, че пак се извинявам за това, че само отсъствам. В смисъл, че казвам, че сега идвам. Много време се бавя, но извинявам се. В момента е 1 часа. 1 часа. Представете си. Този клип от кога го правя? Да. Тук слагате. Но нищо. И тук слагате. Така. Така. Да може да защитават колата. Да могат да защитават това, нали? Тук е защитено. Вемек. Ще сложим. Тук е така. Тук ще сложим. Това къде да го сложим? Тук отгоре ще го сложим това. Фак. Така. Ето. Супер стана. Кланкастъл къде да го сложим. Само за него место не измислихме. Нека да го сложим ето тук горе. Нищо, че той е важен, но както и да е. Така. И така. Тази ще си я сейфвам, защото ме кефи. И да, това е. И да, аз мисля това да бъде изцяло от клипа. Бай-бай. Ще се видим другия път. И чао!